Аз мисля, че този отбор ще показва от матч на матч все по-големи резултати. Ние готвихме тази селекция с много голяма любов, с много голямо внимание в продължение на месеци. И смятам, че днес все повече хората виждат, че футбол има огромен потенциал. Има таланти, има нетрадиционни футболисти. Днеска можехме да помислим с по-голям резултат. Разбира се, не искам да има еуфория в футбола, защото предстоят още много мачове. Но пак казвам, ние сме убедени, че сме на прав път и че в самия отбор има много потенциал. Видяхте днеска първи мач на Фелипе, по същество първи мач, но един футболист с смисъл, който ще остави следа в нашия футбол. Видяхте играта на Буш отново, на Тони Силва прекрасния гол. Мисля, че трябва да поздравим и Валю Илиев с връщането. Прекрасно е, когато се връща с гол, с нещо, с което повеждаш отбора. Така че като цяло предстои много работа, но аз смятам, че на прав път сме и вървим към все по-високи резултати. Пак казвам, доволен съм, че ЦСКА е първа, но главозамайване не трябва да има. Случая с Зимбро е много показателен, затова трябва да се внимава много. Решаваш матч, много важен матч с Лудогорец следващия кръг. А след това мисля, че от матч на матч ще показваме все по-добри резултати. Тези точки подлъгват ли по някакъв начин 10 точки от 4 кръга, 3 победи? Аз мисля, че изпуснахме победа срещу Славия, защото два пъти да поведеш не е в нашия стил. Мисля, че много лошо отрази в онзи матч с Славия отсъствието от скамейката на старши треньор Стойчо Младенов. Убеден съм, надявам се, че повече няма да има такива случаи. Два за една календарна година не стигат. Но няма да се продължим от тези точки. Шампионатът е много дълъг. И тази година амбициите са много големи, така че вие ще видите. Този състав с много ниска средна възраст, вие видяхте нападението, всички са около 20 години. Антон Караченаков, Тони Силва, Буш, Суарес, Платини, всички са млади състезатели и това е много перспективно. Мисля, че имаме какво да очакваме с радост, така с усмивка ще го кажа. А ще погледнете ли към българските юноши, към българските футболисти, защото от дълго време не се е случило ЦСКА да играе само с трима български футболисти в отбора? Това е така, но аз мисля, че първо ние вече гледаме чуждите футболисти в контекста на Европа, а ние имаме само трима футболисти, които са с неевропейски паспорти. Но вие сте прав, защото аз лично непрекъснато наблюдавам тази група юноши, които са кандидати за първи отбор. Успешни опит с Чочев ме кара да мисля, че и Чурбаджийски, и Юлиан Чапаев, Пепи Витал, съжаление, той се контузи, но има едно 5-6 момчета, които очаквам до година да станат част от първи отбор. Много зависи от тях самите, от дисциплината им, от себеотрицанието им. Но пак казвам, в отбора има 6-7 души, които са на чудесна юношеска възраст от нашата школа и очаквам те да влезат в първи отбор в близка перспектива. Все пак трябва да знае, че конкуренцията е много висока, много силна конкуренция. Не мисля, че това, че взехме доста талантливи и млади чужденци, пак казвам, повече с европейски паспорти, трябва да ни освобождават отговорността в нашата детско-юношеска школа да израснат състезатели с още по-висока степен на подготовка и готовност за първия мъжки отбор. В момента имаме 6 души, които смятаме, че до година ще могат да влезат. 6 души от юношеската школа и те се не случайно са картотекирани на заплата в първия мъжки отбор, така че от тук нататък ще е в ръцете на Стойчо Младенов. Сектор Г ще бъде отворен за фенове. Аз мисля, че това окончателно, което трябва да кажем, строителната организация пое, тъй като откри повече работа, отколкото очакваше предварително, да го подготви за мача, който е следващия сектор. При това ще има една изненада приятна в Г-сектор, но се прави доста по-стабилно, отколкото предварително се мислеше, така че не мач с Лудогорец, който така и така играем в Разград, но следващия домакински мач трябва да има Г-сектор отворен за феновете. Мисля ли много 14 нови попълнения за един отбор, за един трансферен прозорец само? И ясно е, че те не натоварват като трансфери клуба, но пък не са малко заплати това. Натоварват го, защото няма нещо, което да не струва пари. Струва, защото има агенти, защото има менеджери и всичко това струва някакви пари, разбира се. Вижте, това е свързано с цялата стратегия, която ЦСКА избра.
имаше две възможности. Или да оставим с по-старите възрастни футболисти и да се налагат поетапно смени през януари и през юни. Дълго мислехме с Младенов и смятам, че решението, което избрахме, е вярно. Аз съм го подкрепил във всички тези решения и съвсем директно говоря това. Тоест да отидем сега на по-рискова, по-мащабна промяна, но с голяма перспектива. Става дума за, пак казвам, състезатели, които имат пред себе си 4-5 години кариера, а някои от тях, дай Боже да върват, можем да включим и в нашите трансферни намерения, защото при създаваща ситуация ние естествено ще търсим приходи от трансфери, както стана сега. Така че, но в момента аз не мога да не съм доволен, тъй като имам пълноценни два състава. Старши треньор има вариабилност, която може би само Лудогорец има в някаква степен. Няма друг отбор с толкова много състезатели и то на млада възраст. Разбира се, никой не е страхован от грешки, но днес вие видяхте колко младежки ентусиазъм има, колко енергия има, тъй като, може би, урок от световното първенство. Големите имена в футбола се създават в ранна възраст. И затова моите колеги треньори в Дюш трябва да мислят от сега за хората, които са на 14-15 години, а не да пропускаме първите години и на края 18-19 да казваме, че нямаме повече от 2-3 футболисти за първи отбор. Много работа има. Създадена е методика детско и ученическа школа да работи по методиката на първия мъжки отбор, да бъдат една обща цялостност, защото аз няма да приема да имаме Дюш, която естествено е разходи, в която не идват футболисти в първия мъжки отбор. Или да кажем други попълнения. Това е като цяло. Смятам, че... От играта днес доволни ли сте на ЦСКА? Като цяло да. Много пропуски второто по време началото, но като цяло смятам, че нещата са достатъчно стабилни. Вижте, когато човек, когато футболистите водят с много, те естествено почват да играят и малко по-леко, по-лежерно, което е обяснимо, но технични пробиви, много голови ситуации, което е радващо. Въпросът може би по-скоро спрямо трансферите да не се повтарят старите грешки, както и феновете бяха написали в вечното дерби, спомняте си. Какво иска да кажат феновете? Ние имахме срещи с тях и старши треньори, аз преди това. ЦСКА води в класирането. ЦСКА преди една година беше в предумишлен фалит. Днеска ние водим в класирането, взехме лиценз, решаваме задачите с огромни трудности, но едно по едно. Така че смятам, че трябва да бъдат доволни. Може би, ако се изгради тази година отбор, дали той ще успее да се запази все пак до другото лято и за следващия сезон? Намеренията. Задача пред скоба е този отбор. Няма други неща. Така че не само трябва да се запази, но години напред. Поглед е 3-4 години напред. Съвсем сериозно говоря. Говорихте с Жуниор Морайс, какво си казахте, един от любимците на червената публика? Вижте, има състезатели, които стават винаги с любов този отбор. Той е един от тях. Ето видяхте и тези дни, как го посрещнаха феновете и как дойде, днес какви интервюта даде. Той трябва да знае, че ЦСКА винаги може да бъде някакъв дом. Детайли не искам да казвам, но това съм му казал. Ако в Украина има проблеми, винаги е добре дошъл тук и ще намерим начин да се отнесем с уважението, с което го обичаме. Това е както Валю Илиев, както Тошко Янчев, както много други, което, нали, не както Григоров, да кажа. Нали. А видяхте и с Менди какви работи стават в Ловеч. Така че това е. Довиждане.